Здравейте! Благодаря ви, че отделихте от времето си тази вечер да бъдем заедно. Аз съм Свилена Тодорова и заедно с Светлето Дамянова сме част от голямото и прекрасно семейство на Аквасорс. А днес наш гост ще бъде Гергана Василева, която е магистър-фармацевт и бахов терапевт. Темата, която избрахме, е тироид на Хашимото. Избрахме я, защото е изключително актуална, наболяла и защото всъщност по последни данни над 1 милион българи се сблъскват с това предизвикателство. Според мен е изключително важно при хормонален дисбаланс и при проблеми с щитовидната жлеза да погледнем на тялото си като на една цялостна система, комбинация от тялото и физическите симптоми и сигнали, които ни дава тялото и емоционалната страна на нещата. И тук смятам, че Гери може да ни бъде изключително полезна, да ни обясни каква е връзката между Хашимото, проблемите с щитовидната жлеза и психосоматиката. Понеже е подготвила презентация, директно и давам думата на нея да разкаже каквото ни е приготвила, след което да остане време за въпроси и да се включи някой друг, ако желае. Добре, Гери, благодаря. заповядай. Ако искаш, Да, може да кажеш и ти няколко думи. да, благодаря много, Сиси, за това хубаво представене и за поканата да бъда тази вечер тук. Много се радвам, че заедно така взехме решение по темата и решихме да направим тази тема по-достъпна. Сега няколко думи за мен. Аз съм Гергана Василева, магистър-фармацевт и повече от 12 години работила в аптека и съм управител. И всъщност почти през цялото това време съм поела по пътя на холистичното здраве, тъй като видях, че има нужда от такова знание, за да мога да бъда полезна на своите пациенти и всъщност започна с хомеопатия, шуслерови соли и от 6 години се занимавам и с бахова терапия. Ще ви кажа малко повече защо съм избрала този път на баховата терапия в презентацията. Иначе това, което си каза за статистиката, аз не знаех за тази статистика. Това наистина е огромна цифра. Иначе защо избрах да бъде темата тироид на Хашимото? Ами, защото ежедневно виждам в аптеката пациентки, вече и пациенти, нали, и мъже, които просто са на хормонална заместителна терапия и сякаш с това нещо се изчерпва всичко. Според мен не е точно така. Сега, когато говорим за тироид на Хашимото, за мен е важно да погледнем комплексно на това състояние. Умишлено ще използвам думата състояние тази вечер, а не заболяване, не диагноза, защото когато кажем заболяване и диагноза, някак си приемаме, че това е край. Имаме печата, сложено е и оттам нататък нямаме никаква сила да се справим. Затова нека да говорим с състояние. Когато имаме пациенти с такъв тип състояние, трябва да се погледне комплексно, т.е. тялото и душата. На първо място, много често се пускат изследвания за хормоните Т3, Т4, тиреостимулиращият хормон ТСХ и антителата и с това изчерпваме поставянето, нали, на такава диагноза. Но много е важно, ако сте с тироид на Хашимото или имате някакво разминаване с антителата или промяна в хормоните, да си изследвате много важни витамини и минерали. Това е витамин D3. Витамин D3 защо? Защото той регулира имунната система. При тироид на Хашимото говорим за един автоимунен процес. Отделно, нали, знаете, за витамин D3 е добре да се комбинира с витамин К2 за по-добро усвояване. Селен. Селен трябва също да се изследва. Дори по някой път селена да ви е в норма, пак е добре да се приема, защото той подпомага превръщането на прохормона Т4 в Т3.
цинк и желязо. Желязото е необходимо той влиза в състава на някои от ензимите, които участват в производството на хормоните и в работата на щитовидната жлеза. Освен това, много често на фона на тироид на Хашимото се развива една желязодефицитна анемия. Затова не бива да се забравя и е добре да се изследват тези показатели. Тук на слайда съм отбелязала детокс на черния дроб. Защо? Защото там става превръщането на Т4 в Т3, а Т3 е активният хормон. Дори хората, които са на хормонална заместителна терапия, които приемат левотироксин, това е Т4 хормон. Т.е. те също се нуждаят от селен и от правилно работещ черен дроб, за да могат да си преработват хормона до Т3. Обикновено винаги един лечебен процес се стартира с детокс на черния дроб, за да може да се подобри работата по производството на активният хормон. Тук съм отбелязала и синдром на пропускливите черва. Защо? В последно време четох статии, в които се споменава, че голяма част от превръщането на Т4 в Т3 хормона се случва и в червата. Отделно там става и абсорбцията на всички витамини и минерали, независимо дали ги приемаме от храната или дали ги приемаме под формата на добавки. Тоест, ако имаме едно влошено чревно здраве, т.е. възпалителни процеси, нередовна дефекация, това всичко е предпоставка ние въобще да не усвояваме минералите, които са ни необходими и съответно да намалим и процеса на превръщането на активния хормон Т3. Тук също съм отбелязала, че процесът е автоимунен. Това ще говоря малко повече по-нататък в презентацията, но какво означава автоимунен процес? Имаме насочване на собствените си имунни клетки към, към нашите собствени. Някои казват, че заболяването възниква във връзка с това, с прекарани недоизлекувани инфекции, като COVID, Епштайн-Бар. Други казват, че заради определени чревни непоносимости към храни, като глутен или млечни, също може да се активизира този автоимунен процес. Причините могат да бъдат различни. Факта е, че нещата са свързани. Тоест, вие сами може да видите, че да, страда щитовидната жлеза, но с нея са свързани още черния дроб, червата, важни минерали и микроелементи в нашето тяло. Тоест, винаги е добре да се гледа в цялост. И тук съм отбелязала психосоматика, за която ще стане на въпрос и която ще бъде така основно, ще говорим за нея днес тази вечер. Така че, тъй като щитовидната жлеза, много добре знаете, тя е разположена в гърлото, отпред. И тя се свързва с гърлената чакра, с това да се себе изразяваме, да се себе реализираме. И сега ще ви разкажа малко повече за това. Ако има въпроси, може да задавате в чата, после ще отговоря и на тях. Какво всъщност представлява Баховата терапия? Не знам дали някой от вас се е докоснали до нея, но сега ще кажа няколко думи. Тя е създадена от доктор Едуард Бах в началото на миналият век. И всъщност неговия принцип основен, заложен в терапията му е излекувай сам себе си. Тоест, той е вярвал, че хората сами създаваме болестите си. Но ние сами имаме силата и да се излекуваме. Което е много ценно, защото когато човек осъзнае собствената си отговорност в здравето, той има съответният ресурс да излезе от състоянието на жертва и да поеме отговорност за собствения си живот. В своята система той включва 38 цветя. Така го казвам, общо 38 цветя. Всъщност те са цветя, дървета, даже има и скална вода, но през цялата лекция общо ще казвам 38 цветя. Той е установил, че тези точно 38 цветя повлияват определени отрицателни психоемоционални състояния пред човек,
като ги трансформират до тяхното положителна, положителна същност. Например, страх, безпокойство, неувереност, тревожност, депресия, шокови състояния. Как всъщност се случва самото лечение? Ние използваме тинктури от тези цветя. Като тези цветя са с висока честота на трептене. А вие знаете, че емоциите като страх, неувереност, тревожност, това са емоции с ниска вибрационна честота. Когато ние сме в тази честота, когато ние чувстваме, усещаме тази тъга, безпокойство, ние излъчваме това в околната среда и привличаме това, колкото и позитивно да си мислим. Ако дълбоко в себе си вярваме, че не ставаме или че ни е страх, ние ще привличаме такива ситуации в живота си, с които ще си доказваме това нещо. И когато приемаме есенциите в Баховата терапия, тези есенции те са получени от растения с висока вибрация. Тоест, ние вкарваме една висока честота в нашето тяло. Нали, то си има определен период, нали, на насищане и начин на приемане, но, но, но постепенно тялото ни започва да се насища с тази висока вибрация и ние започваме да излучваме друго в Вселената. Много, много интересно се променя. Започваме, примерно, ако сме имали ситуация без изход или някак си не може да вземем решение, изведнъж така идва ни решението. Или, примерно, срещаме правилния човек, който да ни помогне. Но това се случва, защото ние вече излъчваме друго нещо в пространството. Затова бих казала, че Баховата терапия е вибрационна терапия. Самите есенции, които използваме, те са тинктури майки, които след това се разреждат, т.е. те се приготвят на принципа на хомеопатията, т.е. безкрайно разредена доза, която вкарва информационен импулс в нашето тяло и води до трансформация. Имах една клиентка, която дойде за... много се страхуваш, значи тя беше с тревожност и безпокойство. И подбрах аз комбинация за нея. И едно от цветята всъщност беше и за страхове. Но тя не говореше за нейните страхове. И в последствие ми разказва, значи тя е изпитвала страх да кара кола в града, защото се е страхувала от светофарите, че когато светне зелено, тя няма да може да тръгне на време. Нали, хората си имат различни страхове. И всъщност 3 месеца след като ги пи капките, тя ми се обади и ми каза: Герганка, аз, вика, шофирам вече колата, вика, в града. Много съм щастлива. И нищо, че нали, темата, с която беше дошла, беше нейната тревожност, но просто сложихме и други цветя и всъщност тя преодоля един страх свой, с който, нали, да шофира в град. И много често по някой път ние, как да кажа, си примиряваме, да, че ние сме такива. Ние сме страхливи и се примиряваме с това. А всъщност имаме огромен потенциал да надмогнем себе си. Освен на Баховата терапия, сега ще съчетаем тази вечер и с психосоматиката. Тъй като ще говорим за психосоматика при теорията на Хашимото, първо искам да кажа какво е психосоматика. Психосоматика, всъщност това са когато имаме нерешен вътрешен емоционален конфликт. И този вътрешен нерешен емоционален конфликт циркулира в нас. Нали, ние го мислим. Той ни носи стрес и напрежение. Ние не вземаме решение и тогава нашето тяло взема решение. Много често, когато особено при хронични състояния или когато се появяват някои болести, те са свързани точно с това, че тялото е взело най-доброто решение за този момент, на което е било способно,
като идеята е било да ни отърве от този стрес. И тогава трябва да си зададем въпроса как стигнахме до тук. Сега, както споменах, при тироид на Хашимото имаме автоимунен процес. Какво означава автоимунен процес? Автоимунен процес означава, че нашите клетки, защитници на имунната система, се обръщат към нас и започват да ни атакуват нас. Започваме да атакуваме себе си, започваме да се самоунищожаваме. И тук е много важно да си зададем въпроса, защо аз активирам програма на самоунищожение в себе си. Какво, какво не съм направил, какво съм пропуснал да направя. Много често а, ние не успяваме да изразим, в смисъл, когато сме гневни, не успяваме да изразим гнева си. Много си примълчаваме, преглъщаме. И в един момент ние започваме да се чувстваме, сами себе си да обезценяваме и да се чувстваме нищожни, защото а, ето, пак не можах да си кажа каквото искам, не можах да се защитя, не можах да се заявя. И ние трупаме това огорчение, тази обида в нас и това нещо, то циркулира. И се сещате, че в един момент, колкото повече го потискаме и го избутваме, то нали трябва някъде да се натрупа. И всичко, което преглъщаме, остава в гърлото. Аз съм така, забелязала съм и в практиката, но си мисля, може и да го проверите с ваши приятели или с хора, с които работите. Почти всеки ще ви каже, че преди момента да му се отключи тироид на Хашимото, се е случило нещо значимо в живота. Или е претърпял много сериозна обида. Или може някакъв много сериозен шок. Имало е нещо, което чисто емоционално човек не е могъл да се справи. Да, нали, болестите, които казват, те може да са някаква предпоставка, но със сигурност е имал някакъв нерешен емоционален конфликт. Тази част тук, която е от между носа, нали, където е устните и тук гърлото, в астрологията за тази част отговаря Телеца, зодия Телец. Това е много интересно. А зодия Телец в астрологията какво носи? Носи знанието за ценността. Знаете, телците, които има приятели зодия Телец, те са материални, те обичат, те са бухеми, дали life is life, blink blink, така скъпото и така. Но, всъщност Телеца ни учи на ценност. Когато страда тази част, означава, че ние обесценяваме себе си. Сега ще го видите и през цветята. Че ние обесценяваме себе си. Че ние не поставяме себе си на първо място. Значи хората, които страдат от тироид на Хашимото, никога не поставят себе си на първо място. Те поставят всички други преди тях. Мамата, бабата, детето, мъжа. Никога няма време за тях. Това е също проблем. Хората в един момент губят радостта от живота. Тоест, те си казват, ами, това е. Тук Красимира Кръстева е вдигнала ръка. Искате да дадете въпрос? Добре. А, а, Това са хора, които ги наляга апатия в един момент и те се примиряват се. Аз съм в това състояние, нали, няма оправяне. И много често зад един такъв процес стои една програма "Аз не ставам", която сега ще прогледнем през цветята. Такава каквато съм, аз не съм добра. Затова ще се унищожа. И това е програма, която ние не се раждаме с нея. Това е програма, която ние придобиваме в живота.
с възпитание, с среда, където сме израснали, когато много често са ни казали, ти не ставаш, ти не се справяш, ти нищо не можеш, я виж си какъв си. Нали, виж ги другите какво правят, а ти къде си. И тая програма много неусетно се зазидва. Тук съм отбелязал щитовидна жлеза време. Тъй като аз си споменах, не съм споменала тук в публикацията ми във Фейсбук, бях споменала, но щитовидната жлеза всъщност е диригента в нашето тяло. Затова, когато тя страда, страда и метаболизма. Защото когато имаме хипофункция, нали, се забавя метаболизма, хората пълнеят, когато имаме хиперфункция, пък много отслабват. Много често, също когато прекалено много сме в задачите и в това, че все нямаме време и живеем с това убеждение, какво става? Нашето тяло взема най-доброто решение за този момент. Оп, хипофункция на щитовидната жлеза, за да ни забави, за да може да имаме време. Ам, Така че различни са състоянията, които стоят от психосоматична гледна точка. Сега ще разгледаме и цветята, които съм подбрала м, днешната, за днешната вечер. Така, тук само да си дръпна. Така. Като тук искам да направя едно уточнение с тези 5 цветя, които ще изкоментираме днес, не се изчерпва темата. Аз съм подбрала просто за да ви покажа някои емоционални модели и примерно с кои конкретни цветя от баховата терапия може да ги повлияем. Но това не означава, че ако дойдете на консултация, аз ще ви избера тези цветя. Не. На консултация ние ще работим с вашето емоционално състояние. Нали? Вие може би имате някакви други, нали, емоции, които в момента са на повърхността и имат нужда от повлияване. Сега, както вече споменах, тинтява ми е една от любимите цветя. Аз също доста се препознавам в тинтява. А, тя, а, тя е всъщност, това е и енергията на телеца, както казах. Характерна е за зодия Телец, но не означава, че щом сте зодия Телец имате нужда от тинтява, нали? Това ще направя от това уточнение. Всъщност, тинтява са много умни и активни хора. Обаче, когато се появи някаква пречка в техния живот, те спират да действат. И се получава, и те спират да действат за неопределено време. Получава се един застой. Те За тях е много важна външната валидация. Тоест, ако хората ви казват, че сте добри, вие ще се възприемате като добър. Ако ви кажат, че сте лоши, вие ще се възприемете като такъв. Тоест, хората тип тинтява, те нямат те не виждат себе си. Това е най-точно. Те не виждат себе си и те не могат да оценят себе си. А точно тинтявата е тази, която в висшето си проявление съответства на знака Телец, на ценността, на това да може да привличаме в живота си изобилие и да се чувстваме пълноценни. Така че когато, примерно, ако сте с тироид на Хашимото и така забележите, осъзнаете всъщност, че на вас основният ви емоционален проблем е, че вие не цените себе си, че не вярвате. Тоест, всяка малка пречка ви обезверява и вие спирате да вярвате в това, което правите. Спирате да вярвате, че заслужавате. Тоест, ставате един песимист. Непрекъснато се сравнявате с другите и не можете сами себе си да се видите. То тогава имате нужда от тинтява. А, Тук съм сложила есенция джел. Обикновено хората, които са гневни, които изразяват гнева си навън, не страдат от тироид на Хашимото, но съм го сложила защо? Защото много голям проблем е потиснатия гняв, особено при жените. С това, нали, ние се да си примълчим,
Се да, примерно, да играем ролята на добрички, на там покорни, смирени и така нататък. Като тук сега, нали, идеята не е да отутре да тръгнем да се караме с всеки и да си казваме, нали, Димеко му в очи, нали, право в очите всичко какво ни е, но какво означава? Означава да си разпознаете емоцията гняв. Означава да си разпознаете емоцията гняв и да ни я потиснете. Тук, като практически съвет, бих казала, че е много важно, ако се разгневите, да си кажете: аз съм гневна и това е окей. Аз съм гневна и това е окей. И после да си помислите защо съм гневна. Кога се гневи човек? Когато системно му нарушават границите. Тоест, вие позволявате някой да влиза във вашето пространство, не се защитавате и после се гневите на това. А, също, когато признаем, когато кажем аз съм гневна и това е окей, вие давате право на съществуване на тази емоция във вас. Защото, знаете, от малки ни учат: не се карай, не се викай, мълчи си, бъди добър и така нататък. Нали, добрите деца не викат, не се карат, нали, не показват гняв. И всъщност от малки много добре ни учат, нали, да си го потиснем и ние така си го потискаме. Обаче това е огнена енергия. Значи гнева, в смисъл гнева е отрицателното проявление, но какво стои на другия край? На другия край стои любовта. Това е огън, това е страст, това са хората, които могат да обичат безумно. Просто трябва да обичат по правилния начин. И когато потискаме този гняв, ние си потискаме сексуалната енергия, потискаме си творческата енергия. А когато се почувстваме гневни, какво да направим, освен ако може да си вземем есенция джел, която да обере излишният огън? Първо да дишаме, да вдишаме и много рязко да издишаме. Това е, нали, ето така. Това рязко, нали, изхвърля огнената енергия и да се вземеме с физически труд. Или да правиме любов с партньора, ако е, нали, на линия, или да изчистим къщата, или да прекопаем градината. Някакъв физически труд, който да изкара този огън. А ако не може и сте в офиса и няма какво да направите, отивате в тоалетната и 3 пъти. Дишате през носа и много рязко издишвате. И това буквално 3 пъти, като го направите, ще видите как ще ви спадне напрежението. И другото е много важно. Дайте право на съществуване на емоцията. Аз съм гневна и това е окей. Когато го позволите, вие ще видите, ако го направите, ще забележите, че вече няма интензитета на емоцията ще падне. И вече след това си задавате въпроса: защо се разгневих? Нали, какво се случва? И ако има нещо, което примерно не ви е окей, го изговорете, да излезе. Много е важно за хората с теорит на Хашимото. Трябва да проговарят, трябва да изговарят. Тук трябва, колкото повече си изказват нещата, толкова по-добре. Като тук, нали, естествено говорим в така приятен, нали, смисъл тон, все пак, нали, няма да биеме другите хора, но точно и ясно да си кажем. Затова съм сложила есенция джел. Просто тя е много подходяща, когато много потискаме нашия гняв, за да може да ни помогне първо да премахне това, което е натрупано като енергия в нас, и второ да ни помогне по правилния начин да изразяваме гнева си. Така, лиственица. Лиственицата всъщност тя се свързва с дълбокото убеждение, което казах по-рано. Аз не ставам такъв, какъвто съм. Тя е от групата на вторите 19 на доктор Бах и се свързва с нашите травми. Тоест, това е някакъв опит, който ние сме придобили по време на нашето израстване. Това са хора, които много се страхуват от провал и
Дори външно те могат да изглеждат като много уверени, нахакани, така. Обаче, когато се случва да действат, изведнъж се разболяват, ама той момента не е подходящ. Значи това са хората, които ще ви дръпнат теорията, защо този момент не е подходящ. Но така ще ви го представят, че вие самите ще се убедите, че момента не е подходящ. Просто те са израснали с това да бъдат прекалено сравнявани с другите и те непрекъснато искат да доказват себе си. А, Лиственицата в едно бахово лечение, когато говорим за емоциите, може би може да дойде и на втори план, нали. Не винаги е избор на първа есенция, защото не винаги се стига, нали, до тази програма. Нали. В началото има други, нали, активни есенции. Но при тероид на Хашимото, нали, тъй като антителата са насочени към нас, винаги се мисли в такава насока. Защо искаме да атакуваме себе си? Защо не приемаме себе си такива, каквито сме? И там, нали, да се работи в тази насока. Така. Дивият овес съм го сложила тук. Той е много интересна есенция. Наричаме я компаса в баховата терапия. Това е за всички хора, които искат всичко или не знаят какво искат. Но това са хората, които се захващат с много... м, Те са интелигентни, способни и много талантливи хора. Но започват едно. В един момент губят ентусиазъм и решават, че това не е за тях. Те вечно търсят своето призвание, своята мисия. Обаче нищо не... Как да кажа, нали знаете, когато дори човек, когато си е в мисията и когато, нали, нещо прави, идва някакъв момент на рутина. Няма как, нали, дори като професионалисти, мисля, ние примерно всеки ден трябва да четем или всеки ден трябва да правим, нали, някакви рутинни стъпки. Не всичко е еуфория. И точно в тези моменти дивият овес се отказва и решава, не, това не е за мен, аз друго е моето призвание. Тук са вечните студенти. Ако имате приятели вечни студенти, първо уча едно, второ учат, после учат това, трето уча, накрая какво работиш, уча. Още не съм завършил, нали се учат нещо, тук са дивият овес. Защо го казвам през призмата на щитовидната жлеза? Защото щитовидната жлеза, това е нашата творческа енергия. Тук също имам, нали, е фокусирана творческата енергия. И това са много, представете си, талантливи хора с огромен потенциал за реализация, като и те не го реализират този потенциал, те не го използват. И в този момент а, те остават на едно място, в застой. Тоест, а, щитовидната жлеза, нали, нали, намаля се функцията, нали, човек отива в застой. Така че, нали, това също е един такъв начин, по който нали, през емоциите може да се покаже, нали, това състояние. Така. Между другото, аз бях пила това е една от първите есенции, които пих за дивият овес. И беше много интересно, защото много се чудих така и събирах, нали, смелост да си направя страницата за баховата терапия. Това беше преди 6 години. Но пия сега с тази есенция, нали, сега нищо конкретно не ми се случва, докато в един момент, докато съм в банята и се къпя и ми идва някаква гениална идея. Викам, ама ей така ще си кръстя страницата, ей така ще го направя. И беше много готино, просто така, нали, да видя в действие, нали, работата с дивият овес, така че тя в моето сърце има много така сериозно място, много ми е любима. И също я препоръчвам на всички ученици и студенти, на които им предстои някакъв сериозно вземане на решение и не знаят на къде да тръгнат.
Така, и последното цвете, което ще разгледаме тази вечер, това е шипката. Защо съм я включила тук? Защото тези хора, в смисъл хората с състояние на тироид на Хашимото, много често изпадат в състояние на апатия, на това да изгубят радостта от живота. И в един момент, какво е характерно за хората, които примерно имат нужда от есенция шипка? Че те имат много висок праг на болка. Мен не ме боли, могат да ме натиснат, могат да ме таковат, нищо не ме боли. Обаче хората, които не могат да изпитват болка, не могат да изпитват и радост. И това е най-лошото в тази ситуация. И те, просто човек се чувства изпразнен. Затова нали, може да се мисли в тази насока. Не казвам, че шипката винаги ще влезе в съображение при тероид на Хашимото, когато говорим за емоционална подкрепа, но може да се разглежда и в този план. Обикновено това са хората, които са примирени, примерно работя работа, която не харесвам, живея на място, което не харесвам, общувам с хора, които не харесвам. Това е, в смисъл, как да кажа, вие живеете живот, който не харесвате. Смисъл, щитовидната ви жлеза крещи, нали? Смисъл, нали, ти не се цениш, ти си на място, на което не си доволен, нали? Нали? И ти си казваш, аз не заслужавам по-добро, нали? Това, тук ще си стоя, дето нищо не ми харесва и се примирявам. Нали? Може да се разглежда и в този контекст. Така. Сега, към края на презентацията сме, искам да кажа няколко неща като препоръки за това състояние. Когато говорим за тироид на Хашимото, работа със себе си и със своите емоции. Тоест, осъзнаване защо съм стигнал до тук и какво от тук нататък мога да променя за себе си. Тоест, трябва тези хора е добре да започнат да се радват. В смисъл, нали, то не е то, нали, айде, почвай да се радваш тук на живота, но нали, с малки стъпки, да си намират нещо малко, всеки ден, поне за една трошичка да се хващат, за която да се радват. Да изпитват благодарност. Това са все емоции, в смисъл благодарността, знаете, това е с висока частота на трептене. Тоест, това помага човек да си вдигне частотата. И много важно, осъзнаване на своите приоритети и назоваването им. Тези хора трябва да говорят, да се научат да се изказват. Много полезно би било, ако почнат да пеят. Тук трябва да се проработи гърлото. И съответно, когато говорим за един автоимунен процес, да си спомнят мечтите си. За какво си мечтах, когато бях на 10 години, на 12 години? Къде по пътя се изгубих на моите мечти? Нали, да се върнем на пътя. Нали, явно, че щом се случва това, ние сме се отклонили някъде. Какво сме искали да постигнем? Тук също отбелязвам хранене, разбира се, е важно за подкрепя, съответно, нали, с необходимите и добавки. Като пак уточнявам, нека да не приемаме за, как да кажа, нали, примерно сега е много модерно, такава диета, карнивор, вегани и така нататък. Няма лошо, за всеки влак има пътници, но пречупвайте всичко през вашата призма. Какво е добре за мен? Нали, пробвайте, примерно там 2 седмици само месо или 2 седмици без млечни и без глутен. И наблюдавайте вие как се чувствате. Свържете се с тялото си, свържете се с себе си. Много често хората просто, когато задавам на консултации, кажи ми как се чувстваш. И те ми казват, добре съм, видях се днеска с дъщеря ми, бях на работата, свърших това и аз казвам, не, кажи ми какво чувстваш, кажи ми какво чувстваш в момента. Еми, не знам какво чувствам, нали. Просто няма, нали, загубила се връзката с тялото. И също като препоръка, много слънце. Хубаво е хората да, нали,
хората смисъл, ако могат да посрещнат изгрева, нали, супер, с едно, сега ако не могат, поне 30 минути разходка на слънце. Слънцето, тъй като тук, нали, слънцето е огън, творчество, тук е творческата енергия, много добре също действа и ни зарежда положително. Дихателните практики също могат да влязат в съображение, за да се намали стреса. Така. Добре, супер, събрах се. Така, в общи линии това е презентацията. Сега съм отворена за въпроси. Видях, че някой е писал в чата. Сега ще Да, отворя. Гери, ако искаш, мога да ти ги изчитам. Аз съм ги събрала въпросчетата. Добре, чудесно. Добре, първият въпрос беше дали при оперирана щитовидна жлеза капките на доктор Бах могат да се приемат и съответно да имат ефект. Да. Сега, могат да се приемат, като независимо, че щитовидната ви жлеза е оперирана, ние ще работим с вашето емоционално състояние. Тоест, как се чувствате в момента? Какво ви пречи да бъдете по-добрата версия на себе си? Или какво осъзнавате, че примерно имате някакъв такъв мисловен модел, от който примерно искате да преодолеете? Нали, така че ние, така, когато казвам, нали, породът на емоциите при тероид на Хашимото, нали, ние тук засягаме една част от нещата и че при това състояние има много психосоматика. Но няма никакъв проблем да се приемат есенциите, тъй като ние ще работиме с вашето емоционално състояние в момента и по принцип. Добре, другия въпрос беше, правите ли онлайн консултация и изобщо да разкажеш, ако искаш, понеже са няколко такива въпроса, как мога Добре. да дойда на преглед и изобщо да разкажеш как протича една консултация, как могат хората да се свържат с теб, нали, на презентацията има контакти, Да. имейл и YouTube канал, съответно ако някой има интерес, може да пише на човека, който Да, го е поканил в тази среща, за да предоставим евентуално и телефон точно на така. Гери. Да, Добре? координатите са ми тук на страницата, винаги може да ми пишете. Сега, добре, ще кажа как протича една консултация, която е свързана с баховата терапия. Обикновено продължава около час и всъщност тя е под формата на разговор. Да, провеждам онлайн консултации. Основно работя онлайн, тъй като имам доста клиенти, които аз живея в град Кърджали, но имам клиенти, които са извън града. И всъщност можете да дойдете с конкретна тема, която искате да работиме. Може и в хода на разговора да излезе и нещо друго, което стои, но обикновено споделяте какъв е вашият проблем, ситуация, аз задавам насочващи въпроси и всъщност идеята е да видим коя в момента емоция емоционално състояние или емоции са на повърхността, какво има отдолу и, нали, върху какво ще работим. Консултацията е разговор с насочващи въпроси от моя страна, при което след това аз подбирам определени цветя, които смятам, че в момента имате нужда. И приготвям за вас индивидуална комбинация. Шишенцето е 30 мл и стига за 25-30 дни. Като капките си приемат 4 пъти по 4 капки на ден. Това е много важно, те да бъдат разпределени през деня, защото тук говорим за енергийно насищане. Тоест, вие регулярно вкарвате енергийна информация. Затова са, нали, 4 пъти по 4 капки. Вие може, ако искате наведнъж да изпиете цялото шише, нищо няма да стане. Нали? Не е такава идеята. Идеята е постоянно да вкарвате от този импулс. Като обикновенно, в зависимост от състоянието, ако е остро състояние, примерно притеснение, безпокойство, паника, атаки, може още и така на 10-я ден вече да се усеща, нали, действието, зависи колко е активно състоянието. Когато говорим за хроничен процес и за черти на характера,
защото нали, по принцип някой път а, има такива цветя, които са свързани с наши черти на характера, тогава вече може да отнеме примерно да се, нали, по-дълго да се приемат капките 3 месеца, нали, в зависимост вече от състоянието. И обикновено, първо, нали, винаги препоръчвам на клиентите да се чуеме на 10-я ден, за да преценя какво се случва, как се развиват нещата. И след това вече се чуваме, когато капките приключат, за да преценим дали има необходимост от още една комбинация или нещата са добре, няма нужда. Нали, това вече е индивидуално. Като в зависимост от самия проблем, с който идва човека, давам също така, мога да дам някакви практики и насоки, примерно дихателни практики или да кажем, ако човек е прекалено обиден на някои хора и тази обида трябва да излезе от него, давам практики с писане на писма. Мога да препоръчам някоя книга, която смятам, че е подходяща този човек да прочете, която е свързана с осмисленето на някакви модели. А, някой път включвам и хомеопатия и шуслерови соли, но в смисъл рядко. Просто наистина зависи. Основно работиме с цветята. Нали. В редки случаи мога да включа и някаква хомеопатия, ако преценя, че е необходимо. Гери, а по колко цветя могат да се включват в една комбинация? Защото, нали, ако можем всичките да ги приемем наведнъж, да си оправим всички проблеми, прекрасно. Да, да, хубав въпрос. Ами още не съм ги включила всичките, но 7. С 7 цветя максимално могат да се включат в една комбинация, но понякога, примерно, пък правя две комбинации, ако преценя. Да кажем, имала съм случаи с така, дами, които примерно са родили и след това се чувстват много изморени, изтощени и изпадат в един кръг, нали, от това изтощение. Много са гневни, след това чувстват вина, след това пак изпадат в този порочен кръг и тогава, примерно, да кажем, правят две комбинации, за да може едната да обере, нали, този гняв и чувство за вина, а с другата да работиме върху така мисловните модели, които и пречат да бъде по-добрата версия на себе си. Добре, има още един въпрос. Дали всяка зодия има цвете? Да, всяка зодия има цвете. Това, ако конкретно човека го интересува за неговата зодия, ще кажа. А, Сега, аз това не го споменах, защото сега ще кажа няколко думи, но как доктор Бах открива цветята? Първо открива първите 12-те лечителя. 12-те лечителя всъщност, това е, говориме за архетипна енергия, т.е. човек се ражда с тази енергия. Като тази енергия е всъщност неговия потенциал, неговата скрита сила, така да кажа. И да, нали, на всеки знак, в смисъл на всяко цвете съответства зодиакален знак, но това не означава, както вече споменах, тинтявата е за зодия Телец. Това не означава, че всички хора зодия Телец са тинтява. Не, защото знаете, че в един хороскоп по някой път луната е по-силна, някой път асцендента, нали, зависи къде е и слънцето. Така че може други планети в други знаци да оказват по-силно въздействие. След това, след като открива тези 12 лечителя, той смята, че с това труда му е приключил. Обаче, в работата си установява, че има някакви случаи, където тези 12 лечители нещо не може, в смисъл прилага ги, но не получава съответният ефект. И всъщност тогава открива седемте помощника, като примерно Дивият овес е част от седемте помощника. Какво са седемте помощника? Това са мисловни модели,
които изначално не са наши, но ние възприемаме за наши. Това е изречението. Ами аз съм такъв. Ама ти не си бил винаги такъв. Ама сега аз съм такъв. Откакто се помня съм такъв. Примерно, да кажем, много характерно е за есенция дъб. Тя е от седемте помощника. Това са хора, които приемат постоянно. А, в смисъл, там е темата отговорност. Те считат, че никой друг. В смисъл, че те трябва да поемат отговорност и за другите хора, нагърбват се с много ангажименти и това са стожерите на семейството. Много често мъжете страдат точно имат нужда от есенция дъб за подкрепа, защото когато си стожер на семейството, ти нямаш право да си слаб. Ти трябва да си силата на това семейство. И какво става? Обикновено как го получават хората, как го развиват това състояние? Случва се някаква ситуация, в която те са изпаднали в режим на оцеляване. Примерно като малки са останали без родители. Или примерно много ранна възраст са започнали да работят. Или се е случило така, че семейството е останало без пари и те е трябвало да търсят прехрана. И те изпадат в този момент на оцеляване, където цялата отговорност пада на плещите им и нали, започват нали, да работят и така. Обаче в един момент вече са добре, виждаш ги финансово стабилни, осигурени, с добър живот. И тези хора продължават да са в този модел, защото те са го възприели като свое. Това са седемте помощника. Така, И вече след това открива вторите 19, които вече са за травмите. Както казах, лиственицата е едно от цветята за травмите, нали? Когато от малък ти казваш, че ти казват, че за нищо не ставаш. Така. добре, благодаря. Значи, другия въпрос е дали са подходящи за хора, които имат алергии към треви, към амброзия, към бреза. И го комбинирам с още един въпрос, дали имат някакви противопоказания баховите капки. Да. Не, баховите капки нямат противопоказания, могат да се прилагат от бебета до възрастни, могат да се прилагат с всякакви съпътстващи терапии, лекарства, които пациентите прилагат. Сега, честно казано, аз не виждам да има проблем, защото реално ние тук не използваме в смисъл самия екстракт, който се приготвя от тези билки, той е многократно разреден на принципа на хомеопатията. И освен това, самите тинктури се приготвят по два метода. Метода на варене и метода на слънчевия метод. Тоест, едното е оставят се цветята във вода на слънце, другия метод е да се варят за определено време във вода. Това са много щадящи методи, които те не могат да изкарат толкова активни вещества, които вие всъщност, който е питал този въпрос за алергията, вие имате алергия към конкретни нали, вещества от самите нали, там брезато, амброзия и така нататък. Сега, ако сме на консултация, може да ми кажете нали, кои са там нали, растенията, но не мисля, че ще е проблем. Просто нали, тук говорим за безкрайно в смисъл, тук не говорим за измерими дози. Нали, т.е. нямаме активни молекули на самите растения. Ние използваме енергийния отпечатък на на самата тинктура. Добре, и още един въпрос за гнева ми стана ясно, а с тъгата как да се справим? И от същия човек какво да правим, когато не търпим горещина, примерно? Сега, така, беше Бабе, дека четеш? За тъгата, Да слушам. нещо за да. тъгата, ако можеш да кажеш, Тъгата, да. и за човек, който не понася горещини. Дали има нещо, което може да му помогне от баховата терапия? Да. Сега, когато говорим за тъга,
Обикновено тъгата е свързана и с депресия. Сега, нали, има различни форми на депресия. Ние малко като кажем депресия и вече така, нали, малко за по-клинични случаи говорим, но по принцип за тъгата има цвете, което се нарича горчица, мастард от баховата терапия, но пак тук трябва да изследваме защо сте тъжни. В смисъл тъжен сте, защото сте загубили човек. Тъжен сте без конкретна причина. Вие не знаете, но просто така се чувствате тъжен. Ам, Дори гинтявата, те могат да бъдат тъжни, защото ам, са изгубили вяра в себе си. Нали, тук просто трябва да изследваме, нали, каква е причината за тази тъга. И имаш още един въпрос, някаква втора част след тъгата. За това, че не може да стои дълго на слънце, не понася горещините. Добре, смисъл, добре, не понасяте горещините. Тук може да помислите всъщност защо ви пречи да сте на слънце? Нали, ясно е, че тялото ви реагира по някакъв начин. Предполагам, че с слънчева алергия или не знам, нали, щом не може да се излагате, по някакъв начин то ви реагира. Но помислете си защо. От кога се е случило това? Примерно, имало ли е някаква случка, която, да кажем, примерно, били сте на слънце и се случва някаква шокова ситуация за вас и просто вие сте запаметили, че слънцето ви дава, веднага ви връща в тази шокова ситуация и тялото всеки път ви дава този сигнал. Нали, трябва да поговорим за това. Нали, трябва да се изследва тази тема. Но просто си задайте въпроса от кога сте така и примерно, ако трябва да излезете на слънце, какви емоции във вас се надигат? Така? Добре, благодаря ти. Тук аз имам един въпрос. Какво мислиш за готовите есенции, примерно спешните капки на доктор Бах и отделно в интернет съм попадала на готови капки за стрес, за успех, за нали, Хашимото. Нали, Да. предполагам какъв би бил отговорът ти, но искам да го чуем и от теб, защо е ценно да бъде с индивидуално подбрана комбинация. Да, сега, значи Rescue комбинацията, всъщност това е спасителната смес на доктор Бах. А, Тя в първоначалния вариант са били три цветя и той я създава, когато разхождайки се там на бреговете в Англия, нали, край морето, е видял едни моряци с лодка, които се прибират от морето и един е припаднал. И той всъщност е изкарал от тази, така казва, живителна смес и е намокрил устните му. И малко по-късно, буквално до минути, човека е дошъл на себе си, свестил се е. И затова нали, се казва rescue комбинация. Нали, буквално е, ние казваме в момента спешни капки, но буквално е спасителна смес. Изключително хубава комбинация за всякакъв вид стрес, напрежение, чуване на лоши новини. Примерно дори за малките дечица, когато ще ги пускате да се адаптират за детска градина, може да дадете рескю. Естествено, може да се подкрепи, примерно с комбинация орех, която е не комбинация, а есенция орех, която е за ново начало. Но и може да стартирате с рескю. А, Ако детенцето ви е по-притеснително, въобще за всякакви, дори и за изпити също може да се даде, защото цветята, които са в тази комбинация, буквално намаляват стреса, заземяват ни тук и сега, намаляват силата на шока, примерно ако сме на паниката или на шока в ситуацията, в която се намираме. Така че за мен е супер. Сега, относно готовите комбинации, аз се отнасям положително и към тях, честно казано. Защо? В смисъл, те не са вече
по рецептура на доктор Бах, ами вече са по друга рецептура, нали? На практическа, може би. По някой път има доста добри комбинации, които нали, съм виждала, нали, на пазара като подбрани цветя за някои ситуации. И може да се пробва. Нали, може да се опита. Сега, разбира се, а, зависи вече от състоянието. Нали. По някой път човек трудно определя, нали, своите емоции, има нужда, нали, малко от подкрепа. Но аз смятам, че който желая може и да опита и нали, с тях. Разбира се, когато работим индивидуално, вече, нали, ние работим целенасочено в конкретно емоционалното състояние на дадения човек. Добре, още веднъж искаха твоите контакти, понеже не виждат хората телефон. Ако прецениш, може да оставиш телефонче за контакт в чата. Ако Добре, не, пак сега казвам, ще... може да и пишете на Гери на фейсбук страницата и магистър-фармацевт Гергана Василева. Добре, И сега вече. ще си запиша телефона в чата, за да може... И като цяло аз смятах днес да споделим и за продуктите на Aquasource и нали, как е възможно да подкрепим щитовидната жлеза с натуралните продукти. Но тъй като имахме оговорка да продължи срещата до 8 часа, смятам да я спазим и да направим едно продължение с тази тема, нали, в отделна среща. А сега много ще се радвам Гери да завърши срещата, като отговори на последния въпрос. Може ли да приемаме бахови капки за успех? Това мисля, че би било един страхотен завършек. Искам да ти благодаря от името на целия ни екип и на всички хора, предполагам, които са в срещата. Наистина много стойност. Просто страхотна беше, много беше приятно. Усещането е, че всичко може да се случи с лекота, когато човек има правилната подкрепа. Много благодаря, Сиси. На мен ми беше изключително приятно. Просто така, днес ми беше много динамичен ден и много се вълнувах за тази презентация, да ви кажа честно. И много се радвам, че така, нали, много се притеснявах дали ще ми дойдат точните думи, всичко да си кажа, което искам да споделя, и много се радвам, че успях да го направя. А, ами, комбинация за успех. Ами, мисля, че сега аз съм малко пристрастна, казах ви. Обичам си гинцианата, защото аз съм си... Имах доста време се черпих с гинциана. Нали, стинтява. Извинявайте, ама аз си казвам с латинското име. С стинтява. Да вярваме в себе си. И смятам, че а, може би три есенции бих казала, хайде за успех. Да вярваме в себе си, т.е. стинтява. Да излезем от модела на жертва. Ние не сме говорили, но това е есенция върба, която ни дава възможност да преодолем това мислене, че всички са ми виновни и че аз не мога нямам ресурса да се справя. Тоест да вярваме в себе си, да поемем отговорност за живота си и да се подкрепим с един див овес, който да ни насочи към нашата посока и към нашият път. Така че така бих завършила. Просто ми беше изключително приятно и много благодаря за много интересните и хубави въпроси, които зададоха всички участващи. Ние ти благодарим. Лека вечер на всички. Много Хубава вечер. благодарим, Гери. До скоро! До скоро, хубава вечер на всички.